Здраво на сите. Баш вчера ме подсети Миро коментар на YouTube дека треба да се снима за Polkadot и преходно неколку луѓе ми има пишено. У пореки имам над 200 македонци, брат, ще ме отечеја за Polkadot. Ја не се сеќавам колку имам Polkadot и на кој волет ми се треба да ги најдам. Polkadot чудото дека беше $2.69, ја не се сеќавам на колку го има вкупувано. Ама некои пријатели што беа купиле на по $10,000 на $2, значи секој што лаут на CoinMarketCap и гледате all time low пред 4 години $2.69. Сега е 6.18. All time high е $55. 53 тука одава, нели општо од сите берзи земено. Значи 55, значи има другари уште многу за нагоре. Многу. Тие што ги познавам што го купија на $10,000 и го продадеа, направија околу $200,000, ако не се лажам. Чујдем како беше $10,000 делено на 2.69, 3717 коини по не верувам на 55 да го продадеа, мислам дека на 53 го продадеа. $197,000 има направено на $10,000. Ја немав тога и кеш, не работев, бев у пензија, немаше шо да сменам од биткоини и од Cardano, не ми се менеше, немав пари. Спомнав на многу луѓе камионџии низ Джерси да инвестират. Сите кажаат дека било тоа глупост, а они немат поема што е Polkadot. Polkadot е забрават они Polkadot и Cardano што е, значи типовите тројца, значи Чарлс Хоскинсон, Витали, сега што е на Ethereum, и вај чекај кој се вика ше Гевин Вуд, Exit from Ethereum. Значи другари не учете една работа. Витали сега што е главниот на Ethereum. Ово типче Гевин Вуд, ово типче Гевин Вуд и Чарлс Хоскинсон, креаторот на, да го покажем кој е Чарлс Хоскинсон, типо е креаторот, значи научете и замолтете. Не ова, ѓубре, ова е главниот на Coinbase. Значи ово типче, кој што изгледа на 40 и нешто години, а уствари е 30 и нешто, математички гени, овај тип се собират, овај тип, Гевин Вуд и Витали, што е на Ethereum. Чекај да ви покажем Витали, пошто има луѓе не знаат на која планета се. Како се пишуваше Витали? Ethereum Founder Витали Русин, еве го. Виталик, брат, Витале, брат. Типчето, ово типче, кој што има нон-стоп заебанци за него, дека life savings били у него, и од како си фана нова девојка и Ethereum беше стренал за 1 милиарда, ама тоа Wall Street го измислија, као демек продадел пари за новата девојка. Една страшна риба. Значи ово типче, овај братче, Гевин Вуд и овај тип, Чарлс Хоскинсон, го креират Ethereum. Че креират го Ethereum и скарат се за тоа што Чарлс Хоскинсон и онај другиот Гевин Вуд сакат Ethereum да е децентрализиран, додека Витали не се согласува со тоа и сака да е дека ти брат, че сега тоа на истото ми се отвори, ама нема врска. Сака да е централизиран и гледате unlimited. Чарлс Хоскинсон се одделува и го праве Cardano. Ден денеска гледаш цела Америка го оспорува и уште не му е. Тие тајните картели не се му простиле за тоа што се оддели. А овај тип Гевин Вуд решува да го креира Polkadot. Замислете си трите гении
Ще го имат креирано Ethereum, що е на второ место, на сребрена позиция, со 405 трилиони, 525 милиарди, 428 782. Замислете си, що кажа 405 милиарди, 525 милиони, 428 700, 405 милиарди, не трилиони. Значи на втора позиция златна, на втора позиция сребрена, че да пия малко вино, много деконцентрация. Нема кафе, прозеям се, мозъко ми спие секош, кога почва на сбора, ми е много интересно. Пома почва ми се спие. Значи типовите ще го имат креирано ово чудо от цел свет, що верува у него. Замислете си, не веруват у Cardano и не веруват у Polkadot. Значи ти трябва да си комплетно ретардиран, брат. Ще трябва комплетно, значи цяла Македония овият финки, минки от други тамо IT сектори, не знам, що ги учат тамо за какво се прави милкшейк или кафе или капучино, не ми е ясно. Нон-стоп ме плука и ме блокира и от други групи. Значи от тия факултети за IT. Не верували у Polkadot и не верували у Cardano, ама верували у Ethereum. Брат, ти ако си програмер и толкова да си там IT сектор се фалеш и викаш веруваш у Ethereum, да, 60% портфолиото да ти е Ethereum, не тия никой ще не верува от биткоин, защото знаме си за какви ретарди. Аз твърно, сега сягам да имам да ги посетаме едно Македония тия факултети, да видим тия професори, брат, ти 100%, я и со професори си имам заядовано там, само ти от фейк профили ми пишат и накрая ако изнервиш ти кажеш, брат, ти знаеш кой си. Кой си, брат, е клошър някой, кой си изгубен случай, ще учиш там от някакви книги и поема не имаш, брат, че ще е ризик и технология, да ти замисли първо колко трябва да си ретардиран, да имаш само портфолиото Ethereum. Че, брат, дигитално злато е биткоин, първо нещо трябва да ти е биткоин да го имаш. И аз, защото съм фан на Cardano, трябва да имаш биткоин, човече. Diversity трябва да имаш различни работи от това портфолио, може биткоин нещо ке си 10 да речеме. Може на Ethereum нещо, значи тия ще имат Ethereum, ги прошу имам 100% само Ethereum. Защото по толкова видиш дека е ретард дигитално неписмен и после се лутат. Ще дигитално неписмен ти е затоа шо, кога падне му дебата дали они знаят кои са креаторите на Ethereum, че он разбира шо е Ethereum технология, ама не знае дека креатора на Ethereum е креатора на Polkadot и креатора на Cardano. Замисли си, луѓе, тия ме плукат и съм бил арогантен, врегял съм ги, македонците, много яките македонци съм ги врегял, а пази они се неписмени, човече не знаят да си изкопат информация. Що да ви кажем, брат? Това чудо го имат креирано креатора на Cardano и на Polkadot. Значи ти ако трябва да имаш Ethereum и веруваш Ethereum, трябва 60% да ти е да речем Ethereum портфолиото, 20% Cardano, 20% кажи го Polkadot. Колко и да и трябва време да се развият, ти браче не можеш да не веруваш, затоа шо кажи го, я на Polkadot имам много як профит, само не знам другите кой такво волят ми се, трябва да ги извадам да ги спрямам за прожба. Я го чував на Binance.USA мисля му ти дава баги staking rewards. Но 5 или 8%, не се кавам колко дава staking rewards и там му ги бе вставил и нека копат, разбираш. Но там се лесно валят. Разбира, за 24 сата мислям дека се отключила. И не знам колко ги имам, ама по това ке видите, луѓе, я, например, много дам на него сборам, али Polkadot човек е стварно яка технология. Сега, дали ки успее да се върне на ово, луѓе, зависи от колко они много работи ки имплементират, дали се върне на $53 и трябва да, не само ще трябва да се върне на $53, тук трябва да оформи нова цена. Значи, луѓе, за 24 сата се трейдани, купени 693 сега само на милион ще се купи. 694 милиона долари за 24 сата се трейдани, купени. Що е скоро... ке рече скоро на милиарда. Ке се треснев. Значи, уж малко до милиарда, айде. Значи има маркет кап 9 милиарди. Що е много. На 17-та позиция го. На 17-та позиция да, за 7 дена е 27% и за 24 е 9%. То чудо, другари, не е финансови условия, ама посетите логики, ако не заебат нещо работа,
И ако много македонци го имат и американци, значи няма кой не го има в портфолиото и то за минимум 3 долари ще се вика. Всички го имат. 8 майки. Имаш и Polkadot? Имам малко, кажи им, че на Coinbase могат да проверят, даваха 11% за стейкинг. Ще отговориш. Ама няма Македония, Coinbase. Чекай, в Македония се забравям. Coinbase дали работи, трябва да ми потвърдите. Еднъж едни вика дека работи, едни не работи. Я мисля в Македония дека работиш и сега не знам. Ако работи... Ай, потвърдете ми луги в коментари дали работи. Ако работи Coinbase у Македония, значи на Polkadot може да вземете 11% на година ли какво? Да, Значи 11% може да взимате staking rewards, що не е малко 11%, додека да речем bull market ке трае, додека да речем, значи вие сега ако инвестирате на 6 долари, това и да не... трябва да иде по сите логики 53 долари, ама да речем иде и на 25 да отиде и ще дава 11%, брат, това не е лошо, разбирате. Че вие не може да го сгрешите. Не може да го сгрешите, защото разбирам да е 40 долари па нещо да се изкомплицира или 30. Ама то е 6 долари, то е много, много ниско от 53 долари. Значи плюс дават 11% на Coinbase, американците, брат, че ние на банка не дава 11%, брат. Нито е на берза америчка не дава 11% на било шо, така да американците гледаш, самите се форсират плюс и правят реклама на Polkadot, и знаят дека е много яка технология. И фактически там отдържат бъги американци. И доста е познат, доста често пишуват американците, усите подкасти го има скоро. Значи, другари, това чудо си вреде да си има портфолиото, не е финансовски совет, нели на колко пари, али дефинитивно вреде да се биде, да си го има портфолиото, посебно и ако работе у Македония Coinbase, ще се забравям, колко? Корекция. Аз имам, но имам само колко имам? 908 хиляда долара. Колко имаш? 160 коини. Обаче виж колко да, 12% running rate AP. Че да пинам винце. Значи другари дава 12,36%. Машала. Момента. Беше 11 и нещо, сега 12. Много яко. Трябва да си купиш. Ти на колко купи? Малко купи. Аверидж на колко ти? Аверидж прайс ти е... ти си го ефтино вземал на 4,43. За тия. Бе, трябвало да вземеш за повиш. Нямаше пари тогава. Няма, другари, много сме слаби с кеш, ние сме напукани фул у токени и коини и нямаме кеш, това е проблем. Не одеме на работа. И аз се казвам, аз тварно, иако съм милионер, бат майки много накупи Солара, купиме, не, и Стар Атлас взема ти много. За 5 долари, колко взема Стар Атлас дал? Взех това. За 5 долари бат майки ме послуша, взема Стар Атлас дал. Флотата колко ти беше? Флотата колко вложихме там? 15 на пола ли беше? Не, твоята флота колко е? 5 ли? Забравя. 5 ли мислям така? Ти ги купи тия майнерите цървените. Най-малко, защото 15 нали вложихме, 5 по 5. Значи 5000 долари има майки у старата сдал и 5000 долари има флота. Да му копа хайдроген, мене го за фюел и го чува тай фюел да го продава, не сега на коя цена трябва да се продава тай фюел, нещо 2.0 или 3.0, не, 2.020, така нещо. Чекай, значи 694 милиона за 24 сата е много пари. 12 заберка 36% на Coinbase да дават лихва, то е на година, ама е много. И фактически, що е това? Портфолио? Колко заеби, брат, много. За един ден. За един ден 18 хиляди на бат майки му рипна портфолиото, да ти го кажем ли колко е севкупно или? И не те знаят кой си де? Знаят ли, знаете българин майки код нейм? Бат майки, от какво ме е запознал, муше малко. За една година. Имаш шанси да станеш милионер. Само една година ли? Не ли пред това го купил? Не, това е за една година. Той е за една година на Coinbase. All time high от 2021 и август месец ли кога? Значи, какво кажем? Те не те знаят. Кой те знае те у Македония? Ти си у Пловдив. Кой те знае? Каза и дека съм. 252 400. Ти знаеш, що трябва да ми направиш, ама не топа не може на YouTube. Принт скрина, я нямам камерата ми е изключена тази 4K, не я користам, от им блокират видеото.
Значи има 252 549 долари, а колко имаш уложено? Помниш ли? Трябва да ги извадим. Това е, щом това е... Че ги пишува ли ти колко имаш уложено? Ти няма шанси да имаш уложено повече от... Това извади този номер от от този 50 000. all time, извади ги и получаваме колко бъде. 64 к или колко. Значи от какво се ме е запознал и уложил до райони, някой сам си не дее. Там грубо. Него сбора в HI сам си го не дее на 600 и нещо долари си го купи. Колко направи? 30 000. 6,7 цент. 7 цента. Добро, ама значи ово портфолио ще му го ясно оставив на 60 и нещо хиляди, има 252 687. Значи тия ще викат, нели, не съм кажувал, он, и я не му кажувам, ще си викам, му викам то, нели, видеята и чита, и сам си отлучил, иди си дома, седне, направя си аналитика, купи ги тия работи, биткоин, етериум, има Cardano, има един Solana и Ripple, он сам си ги бирал, тия ги мразам, ама па, нели не съм кажал нищо лошо толкова. Основното Биткоин, тия, Cardano, етериум има, Star Atlas има, Шеновски оде. Star Atlas, бат майки може да я направи това не е тук, около... волята. Star Atlas колко имаше? Много, 15 000 или 20 000? 15 000. Че 15 000 по 15 000 по 11 долари минимум, 165 000 долари може да направи само от Star Atlas DAO. Що е луда пара 165 000 на 11 долари, ако го продаде. Така да, другари, привършвам го видеото. Polkadot време най-скрено да си има. Яка технология. Ако дойде ред Polkadot да не успее да пропадне, тогава брат с криптото нещо стварно не е уред. Че да видим само колко минути правя. Дека се гледаше... Защо не ми се гледало? Може да им напомниш Стоп рекординг, дека беше... 17 минути, добре. Напомни на групата, те са в Швейцария фундацията, което е важно. Кой? Добри... Uphold? Не, Polkadot. Да, това забрив. Дека беше у Швейцария? Швейцария, да. Значи базата е у Швейцария, така да, то чудо како технология, ако пропадне, ако дойде ред швейцарците да си играят со нас, така да не знам брат, тогава е нещо сериозно не е уред со тоа. Не е някой банана. Не е банана републик да стоя зад него, значи Polkadot е сериозно чудо. Гледай, 695 милиони за 24 сата инвестиции, другари, това е сериозна сума на пари. Мислям сега ние инвестираме 10 000, от Македония нека купи 100-200 000, добро са да не се лажим, Швейцария платата е огромна, Македония е мала, али без ризик па не бива брат, без ризик няма промени. Така да, на Binance го има, на Bybit, на Coinbase, на OKX, на Kraken, на KuCoin, на много берзи го има, гледай 45 страни на децентрализирани, централизирани, волети, чуда. Така да, другари, Polkadot, 542 000 го следват тук за информации. И чека да видим, тук се забравям Polkadot, колко следват тук. Дека беше... Забрика 5 милиони, другари, мислям, шо да кажем. На Twitter го следват един забрика 5 милиони долари. Чекай да имам страната си, отдам, деко иде. Страната отдавно не съм я отворал, да видим шо имат изменето. Един забрика 3 милиони DAO member represent by total. Мали, един забрика 3 милиони за волети, 5 билиони Staked Economic Security. Маша, 5 милиарди, бе, аз шо сборам. 5 милиарди имат Staked Economic Security. Заеви. 1000 плюс референда, 600 плюс projects, 448 000, 223 average ми across, защото MAA across Polkadot ecosystem. Имат и на NFL Digital Collectible Cards имат изгледа. Че то дека да го отворя, Welcome in America, 140 нещо долари интернет. Страната е окей. Че да видим на Instagram колко имат. Мада Instagram за крипто не е много... тук трябва да се логирам.
Ово чудо не го имам видено. NFL Rivals. То трябва да си изтраже. Мислям, че си го изтражете, тия ще ви интересират тия работи. Другаре, ово чудо, ако дойде ред Polkadot да пропадне со еден заприка 5 милиони, со толку як тим, со типа што го е креирал Ethereum па се отделил, не знам тогава што да кажем, другари. На X или т.е. Twitter, слободно тука разлистайте, значи има много информации, активно community има 25,000, значи от виното починаваме се факи устата, не може да кажем community, 111,000, то е активно 61,000, 13,000, другари 21,000, 25,000, това се гледа дека се доста активни, 45,000, това другари сериозни бройки да следат обявите. Значи еве го. We are all in the family now. Cardano crossovers with a mention of how excited he is to see, значи имаше исто и тука дека ќе соработуваат со Polkadot и Cardano. Интересно е дека овие двајцата што се скараа со Витали, сега двајцата соработуваат, додека Чарлс Хоскинсон не никош имал нешто да каже. На почеток го кажуваш убави работи за Ethereum, ама после како го изневираа, како почна, уствари он не се до тај степен скарал со Витали, он се мирно повлече, нели, не гледат и двајцата исто на проекто, али Ethereum заедницата како плукаше по Cardano и по Polkadot, заеби брат. Заеби, ја сум газдата и ја ќе се активирам и ќе плукам назад по Ethereum. Дотуши ја цял живот плукам по Ethereum белата мечка, ама не е дека го немам. Но затоа што знам дека американците не го надуват. До душа исто Виталик има, да се надевам дека нема да ми го блокират видеото, Виталик има и тајни средби и со Путин, и јавни средби, и тајни. Тоа е доста интересно, Ethereum Confounder што тражи да се... Иначе типо е роден у Канада, ако не се лажам, Витали, еден од креаторите на Ethereum, ама е по мајка и по татко е, ако не се лажам, русин, мислам дека беше. Еве Polkadot и Cardano, че да видиме тук шо е. Polkadot и Cardano. Polkadot и Cardano, има ли си, која дата е? Пред 2 дена. Еве, кој го интересира може да гледа. My name is Evan and I help run Polkadot's social media accounts. And really excited because today we're going to be covering a whole host of topics, everything from governance, group of Cardano and Polkadot ambassadors to come together and figure out how to actually start collaboration across our ecosystem. Брат, мој англиски е сак само, вајшнаш, кој јазик збора, брат. Брато изпил изгледа 3 чаши вино, брадата не е фанал малко кај устата, ја нешто не го разбирам. What the fuck? Може да е alien. Другари, видеото го имат гледано 70,000 луѓе. У крипто свето, нешто што од 56 минути, 70,000 луѓе да го гледат е science fiction, брат. Исто како 2 милиона македонци што ги мрзе ке мен да гледат по 2 минути. Така да, другари, разгледајте тоа чудо. Тие две чуда се составуваат, ќе се држат Polkadot и Cardano. Така да вреди си. Сега не ме бомбардирајте упорака тако, значи треба да стигне. Чи паметен инвеститор на 40% ќе продаде 20% и после другите, разбираш. Да си секогаш нешто што е било all time high $50. На $40 продавате 20% за да си го върнете влого, брат. Нема all-in да се лакомете. Чи на $40 дури може на 35%, да речеме 5% продавате, на $35 апо со тие проценти. На $35 продавате 5% и на $40 продавате 20%. И после другите. Финтата е да си ги върнете парите. И да си ги држите USDC, да си ги држите stablecoin, кеш ще го викам я, да си ги држите за криптозимата, кој ќе падне, па да си го купите Polkadot. Сигурно пак ќе коригира нови суми. Али ја мислам дека ќе иде на $50 ово чудо. И ја мислам дека минимум $18 ќе стигне. Не е финански совет, ама мислам по тоа, не е мое лично мислење, туку по тоа што сум читал, што сум прошувал, луѓе што го држат. Тие луѓе 50% ќе го продават на 50
$50 със сигурност, да си върнат влого и да направят профит да имат, и оне другите гемблинги ударат на $6, на 70 и на $80. Ако ме пращате мене лично, тия шиткоини ще ме прашувате, няма да ви дозволям да ги постирате, макар додека не видам $1,000,000 ще е направил някой от маме коини, тогава може да почнем да размислям, тай да го ставам, тай да кажу за маме, иначе до тогава няма. Кажи го, изгубих я мислата. Значи, ако ме прашате мене, полкото трябва да биде на... сега ми некој звоне. Полкото трябва да биде... Иван ми звоне. Само 2 секунди, другари. Иване, снимам подкаст. Че звони ми Иван от България. 1,000,000 поръки имам. Милиарда поръки имам. Чекай сега да се докажем. Ако ме прашате мене, другари, полката трябваше до сега да е $300. Значи ако някакви си шиткоини, брат, шиткоини, дека бе, шиткоини има, бонг има 3 милиарди 911 милиони маркет кап. Polkadot е на 17-та позиция с 9 милиарди. Значи, технология е 9,5 милиарди, шиткоини ще няма никакво е скоро 4 милиарди на пола него. Значи, другари, за жал ние живеем в комарджийски свет и то е лошо. Тото е бонг, Пепе, ки ги пумпат бонг, Пепе, Dogбита хед, кой знам ще по колко проценти ки ги напумпат, Шиба исто ки го напумпат, Dogecoin пак ки ги напумпа Елон Маск, луги то е гемблинг. Кай мене няма тия работи, брат, да се... Чекай да гледаме Пепе, дека беше... Пепе, скоро 9 милиарда. Пепе, шиткоин е омът под Polkadot. Значи, гледай. Луги, страшна работа. Страшна работа. Не му ни бегане за 600 милиона му бега. Чуе, страшна работа. Технология, шиткоин Пепе. Жаба, някакви ще няма никаква улога. Гледайте му колко му е това. Я не знам ли да го прочитам, брат, мозък ме заболи. Уствари ово, сега да ви кажем. Гледай колко има circulation supply. Шо е ово, другари? Трилиони, брат. Какви си вие глупости, брат? Трилиони наспроти нещо шо е на милиарда 520 на милион. Че у криптосвето е на милиарда токени е нищо да бидат изкупени. Шо е ово, другари? Трилиони. Какви си вие глупости, брат? Че Polkadot, ако ме пращате мене, трябва минимум да е $300. Минимум $300 сега, да се напреварва нагоре доде, $500,000. Дали ви разбирате? Шо звоним? Я мислям друг телефон ми звоня, имам един телефон. Другари, това е моето мислене, значи кажав, я го имам, я верувам, не е финансиски совет, виното ме факя, не е финансиски совет, не, забавам се, другари, пола чаша вино изпив, нищо, издов толкова много. Али, гледайте, шемата ви кажав, имате $1,000, 30% биткоин, 30% Cardano, 30% Ethereum, 10% Polkadot. Или имате више биткоин или Eternal, одите 30% Ethereum, 30% Cardano, 40% Polkadot. И то е това. И си го градите портфолиото. Никога не си уложила колко да верувате само Polkadot. Технология, може нещо да се зафръкне и внимавайте що правите. Иначе много як проект. Отдам на него имам спомнено, добре ще ме подсетите. Имам го я и сите ще ги познавам, имат сериозни количини на Polkadot. Сериозни количини. Нито един ще го познавам, ще се от крипто старата гарда, няма изпод $3,000. И то $3,000, само Bad Mike, ти колко имаш? 1000, аз съжалявам, че не изложих по... Да, ама добро, Bad Mike е оправдано. Он купи много повече, верува да ке направи профит на Star Atlas и на Solana и он е от тази гарда, що е беливерите у Solana. Я го мразвам Solana, знаете. Solana имам само за трансакции и той е, другари. Чао, и ако ви интересира за нещо друго, пишете коментар на YouTube
Таму гледате, ако пишете коментар на YouTube, subscribe, лайк, звоното, другари, не забравяйте да ставите звоно на канало. Не забравяйте да ставите на моя канал звоно и да ви стигнуват сите тия известувања. Значи, а не после се жалете дека не сте видели. Значи, ставете го звоното. И тоа, другари, ставете коментари што ви интересира за кој друг коин. За маме коин не ме прашувајте. За некој друг коин технологија ќе направам видео и поздрав.